и химн прослава на Европейския съюз. Няма да чета цялото, защото е много бездарно като стихотворение, но ще прочета само припева. Европейски съюз, Европейски съюз, обич и любов в теб събра. Европейски съюз, ти даряваш слънце на света. Професоре, сбъркали сте си професията. Вие сте гениален актьор. Аз ви посвещавам следния стих. Хайде, мъй, справи се. И... Ах, професор Вучков! Ах, професор Вучков! Вие сте нашият кумир и заслужил господар сте на телевизионния ефир. И морето от зори, приказки реди, планините вред кънтят чудни новини, а поточето в леса с радост ромоли. О, Българио прекрасна, ти се възроди. Вижте това, такава наивна, бих казал, олигофренска, наивничава, тапашка прослава на Европейския съюз, който бил възродил България. Тук напълно ви подкрепяме, господин Вучков, без никаква ирония. Продължаваме с професора и неговият актьорски талант. Да се поеме преди всичко от профсъюзите и от обществените организации. Ама какво да правим, когато профсъюзите и повечето от обществените организации обслужват властта? Ух, че ме стресна. Вече 17 години безсрамие. Тогава на кого да се опрем? На нашата интелигенция. Ама нашата интелигенция, дами и господа, ама тя много послушна, бе. Ама много страхлива, бе. Ама много пасивна, бе, дами и господа. Ама то си е страшно, господин професоре! Като ви слуша човек! Трябва да се поеме преди всичко от профсъюзите и от обществените организации. Ама какво да правим, когато профсъюзите и повечето от обществените организации обслужват властта? В средите на интелигенцията има и борци, само че те са обявявани за луди. От кого са обявявани за луди? Властта ги обявява за луди чрез платени предавания, като Господари на ефира, например. Властта пък как плаща? Не мога да си платя кабелни. Ние до там сме докарали положението в България, че идиотите казват идиот на нормалния човек. Може да си представите. Чакай. Аз не мога да си го представя. Значи, Кръстев, идиотите казват на идиотите, че са нормални, така ли? Не. Идиотите казват на ненормалните, че са нормални. Чакай сега, в крайна сметка, за какви идиоти става въпрос? За такива, като My Brother 3.